Днес изтича срокът за изплащане на парите по мярката Запазиме. От сумата 24 лева на ден могат да се възползват работниците от временно затворените бизнеси заради COVID-мерките. При някои работници имаше и леко забавяне. Причината за това е решението парите да се изплащат директно на служителите, а не на работодателя. Според социалния министър това води до объркани банкови сметки, а оттам и до забавянето. От началото на годината мярката беше променена. Размерът на обезщетението вече не е 24 лева на ден, а 75% от осигурителния доход. При тези нови условия плащанията ще започнат през февруари. Продължава да се повишава процента на новозаразени с COVID-19 за денонощие. След като миналата седмица процентът положителни проби от направените тестове падна под 5, вчера беше малко над 5, а днес е 7,7%. Направени са общо 4532 теста за денонощие, 349 са новорегистрираните случаи на коронавирус в България. Най-много отново са в София, следват Бургас и Кюстендил. От утре извънредната епидемична обстановка у нас се удължава до 30 април. Мерките обаче поетапно ще бъдат разхлабени. От 1 февруари отварят молове и фитнес зали, също и кина и танцови школи при определени ограничения. Заведенията отварят месец по-късно, на 1 март, но нощните клубове остават затворени. Задължително е носенето на маски на закрити обществени места, включително в градския транспорт и на открито при струпването на много хора. Забранява се обаче носенето на шлемове и шалове. Румънската опозиционна партия Алианс за обединение на румънците организира с нощи марш в знак на протест срещу смъртта на шестима пациенти с коронавирус при пожара в болница в Букурещ. Демонстрантите поискаха оставката на здравния министър, а от здравното министерство обявиха, че ще бъде създаден национален фонд за безопасност на пациентите. Пожарът, знаете, избухна в петък сутринта. В засегнатите помещения имало хора в средно и тежко състояние, като повечето са били на кислородно дишане. 102 пациенти са успешно евакуирани и настанени в други болници в Букурещ. Причините за пожара остават неясни. Към коронавируса по света, френският президент Емануел Макрон защити решението да не налага поредна карантина, пълно блокиране на страната. В Твитър той написа, че вярва, че французите ще могат да ограничат разпространението на заразата и без толкова строги мерки. От днес във Франция не могат да влизат граждани на държави извън Евросъюза, а онези, които са част от Евросъюза, трябва да представят отрицателен PCR. Затворени ще останат големите търговски центрове, засилва се контрола за спазване на вечерния час. В Полша и Израел би трябвало да започне поетапно облекчаване на мерките. Властите в Австрия забраниха планиран протест срещу COVID-ограниченията, такъв обаче ще има днес в Унгария. Също днес председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен ще разговаря с изпълнителните директори на фармацевтични гиганти, като темата ще бъде готовност за биозащита на Европейския съюз. Протестите в подкрепа на руския опозиционер Алексей Навални вече започнаха в Хабаровск. Са задържани най-малко 13 души. Десетки други руски градове също се подготвят за масови шествия с искане за освобождаване на критика на Путин. Властите обаче предупреждават, че акциите не са съгласувани с тях и всеки, който се включи, ще бъде подведен под отговорност. Мерките за сигурност в Москва са засилени, центъра на столицата ще бъде напълно блокиран, метрото няма да спира на няколко станции. По време на шествията миналата неделя бяха задържани повече от 4000 души. Рибари от Бургас излязоха на мълчалив протест заради отлагането на промените в закона за рибарството и аквакултурите. Твърдят, че промените в закона, които засягат рибарското селище Ченгене-Скеле, са направени по тяхно искане. Селището съществува от около 50 години, затова и рибарите настояват да влезе в режим на търпимост, за да остане в сила вече одобрения общ устройствен план. С новите поправки, предложени от ГЕРБ, трябваше да се даде възможност за узаконяване на постройките. Срещу промяната обаче се обяви съпредседателят на Демократична България Христо Иванов. А сега ще финишираме в индийския щат Кашмир, където местен хотел глези посетителите си с посещение в иглу. За да е в тон с местната култура, входът на леденото творение е с индийска арка и стени с орнаменти. Върху ледените маси и столове може да се консумират топли напитки и леки закуски. Мястото е предвидено за 16 гости. Иглуто се радва на огромен интерес сред гостите на хотела.
Още информация ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето днес, в неделя и в следващите дни, ще разберем сега от Владимир Ковачев. Добро утро! Затоплянето у нас продължава. Минималните температури вече почти в цялата страна са положителни. Слабо повишение предстои и при максималните, които днес ще са между 8 и 13 градуса, в София около 8. След обяд облачността в цялата страна ще бъде значителна. Вечерта в западните райони ще има и превалявания от дъжд. Вятърът отново ще започне да се усилва през нощта по долината на Струма, в източна България и по северните склонове на планините ще бъде силен. Много ветровито време и в планините. Ще духа временно силен, вечерта бурен югозападен вятър. Облачността ще бъде значителна, а вечерта ще превали сняг под 1500 метра дъжд. Максималните температури в планинските курорти от 2 градуса на Алеко, 4 градуса в Боровец и Пампорово до 6 градуса в Банско. Опасността от лавини извън обработените писти остава много висока, а предстоящото затопляне и ураганният вятър допълнително ще усложнят обстановката. Причината – нов средиземноморски циклон с център над Апенините, в чиято предна част към Балканите ще се пренася по-топъл въздух. Предупреждение за проливни валежи и опасно силен вятър е обявено почти навсякъде в Италия, както и в страните от Западните Балкани. До края на деня валежите ще обхванат по-голямата част от полуострова. Ще са предимно от дъжд, облачно ще бъде в по-голямата част от Европа, ще има и валежи, и от дъжд, и от сняг на места значителни. Слънчево ще бъде в Германия и Полша. У нас в понеделник ще продължи да вали в източна България, както и в югоизточните райони, където има повишена вероятност за значителни количества. Слаби превалявания не са изключени и във вторник, главно в южна България, но след това ще преобладава слънчево време в низините и околоводните басейни с утрешни мъгли, а температурите ще бъдат по-високи от обичайните за това време на годината. Това е прогнозата за времето. Приятен ден!